Славен Бог, достохвален Бог, славата ти е в нас, милостта ти е безкрайна, с тебе искам да съм аз. Славен Бог, достохвален Бог, колко е хубаво, братя, всички да сме в едно. Колко е хубаво, сестри, всички да сте в едно. Колко е хубаво, братя, всички да сте в едно. Хей, славен Бог, достохвален Бог, славата ти е в нас, милостта ти е безкрайна, себе искам да съм аз. Славен Бог, достохвален Бог, славата ти е в нас, милостта ти е безкрайна, себе искам да съм аз. И продължаваме за пастор Мони специално за нейната фамилия, а най-вече за нейната половинка, за Иво. За Иво футболистчето. Диджей, смени песента, диджей. Първа модел си ямен Иво. Идва славен цар, засвирете, с веселба принесете му хвала. Идва славен цар, затрабете, с веселба принесете му хвала. Небето и земята ти пея, планини и моретата хвалят те, царю на вечността. Небето и земята ти пеят, планини и моретата хвалят те, царю на вечността. Сватба и ден, царят идва да вземе своята невяста. Сватба и ден, царят идва да вземе своята невяста. Небето и земята ти пеят, планини и моретата
sta. Небето и земята ти пеят, планини и моретата хвалят те, царю на вечността. 바로 산대와 세네 오세 Planini i moretata hvalat te, carju na вечността. Небето и земята ти пеят, планини и моретата хвалят те, царю на вечността. И така сега Иво ще поведе хорото. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Varosan Isuse! Butla Chosan taj Budverno! Radan, radan, radaj taneno, radan, radan, radaj taneno, radan, radan, radaj taneno. Ipak! Radan, radan, radaj taneno, radan, radan, radaj taneno, radan, всеки ритъм, всеки стил, нека да звучи за тебе, о Боже мой. Всеки род издига те според своя стил. Ти създар вини дари, колко си велик. Да, да, изкусно го хвалете, да, свирачи засвирете, да. И всеки стил и ритъм да звучи за нашия цар, да. Изкусно го хвалете, да, свирачи засвирете, да. И всеки стил и ритъм да звучи за нашия цар.
всички сме сега да издигнем глас, да прославим Господа, нашия баща. Всеки ритъм, всеки стил, нека да звучи за Тебе, о Боже мой, да. Изкусно го хвалите, да, свирачи да свирете, да. И всеки стил и ритъм да звучи за нашия цар, да. Изкусно го хвалите, да, свирачи да свирете, да. И всеки стил и ритъм да звучи за нашия цар. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Господ го направи сам. Виж безбройните звезди, само Той Бог ги сътвори. Пътят, истината и живота е Той за нас. Исус е името Му, чуйте Неговия глас. Пътят, истината и живота е Той за нас. Исус е името Му, чуйте Неговия глас. Всичко тук създадено в синхрон направено от могъщата ръка на Бог превъзходния. Пътят, истината и живота е Той за нас. Исус, името Му, чуйте Неговия глас. Пътят, истината и живота е Той за нас. Исус, името Му, чуйте Неговия глас. Tu che gilaba vlame, tu sarfirava sa e manushe gedeva, tu che kafenava. Tu che gilaba vlame, tu sarfirava sa e manushe gedeva, tu che kafenava. Dikena tume, shunena tume, o celodu jas. Dikene tume, no magela tume, o podelo po vas. Dikena tume, shunena tume, o celodu jas. Dikena tume, no magela tume, o podelo po vas.
gideva тут, вечно ме след вина, тајка устоина. Ме, карик тут нека врата ме, вина гидева тут, вечно ме след вина, тајка устоина. Дикена туме, шунела туме, од цело дуњас. Викине од туме, магела туме, оподел по вас. Дикена туме, шунела туме, од цело дуњас. Викине од туме, магела туме, оподел по вас. Ја да видиме сега само жените. И кој каза? Едно. И така сега ја да видиме само мажете. И кој каза? Едно. И сега всички заедно. Едно, две. Благодат и мир да дойде върху нас, всичко от небето, то е за вас. Благодат и мир да дойде върху нас, всичко от небето, то е за вас. Благодат и мир да дойде върху нас, всичко от небето, то е за вас. Благодат и мир да дойде върху нас, всичко от небето, то е за вас. Ние хвалиме Господа Христа и издигаме нашия баща. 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 Песен ще запея за Христа, защото заслужавам нашата хвала. Нова песен ще запея за Христа, защото заслужавам наша хвала. Нова песен ще запея за Христа, защото заслужавам нашата хвала. Нова песен ще запея за Христа, защото заслужавам нашата хвала. Ние хвалиме Господа Христа и издигаме нашия баща. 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 Благодат и мир да тържествува върху нашите деца, милост да прелива. Благодат и мир да тържествува върху нашите деца, милост да прелива. Благослови нела, благослови нела, благослови нела, девла е данис. Благослови нела, благослови нела,
Моята канара Исус Христос, Него уповавам, Него се надявам. Моята канара Исус Христос, Него уповавам, Него се надявам. Благослови нева, благослови нева, благослови нева, Девола Еданис. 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 Хайде, Ице, ти си. Варосан Исусе! То с празничен ден от Бог подарен. То с празничен ден ти бъди да ни благословена. То с празничен ден от Бог подарен. То с празничен ден ти бъди да ни благословена. Желаем ни Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ни Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. То с празничен ден от Бог подарен. То с празничен ден ти бъди благословена. То с празничен ден от Бог подарен. То с празничен ден ти бъди благословена. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покажем милост, мир небесен да ти даде. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И отново кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Блажен е човека, който се наслаждава в закона на Господа. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води.
ще дава плода си на времето си, чиито лист не повяхва. Блажен е човекът, който се наслаждава в закона на Господа. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лист не повяхва. Ще благословява, ще благословява Исус, ще благословява Исус Христос, ще благословява. Блажен е човекът, който се наслаждава в закона на Господа. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лист не повяхва. Блажен е човекът, който се наслаждава в закона на Господа. Ще бъде като дърво, посадено при потоци води. Ще дава плода си на времето си, чиито лист не повяхва. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. И кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eins, zwei, drei. Не мога да спра. Не мога да спра. Не мога да спра да хваля Исус. Не мога да спра. Не мога да спра. Не мога да спра да хваля Исус. Не мога да спра. Не мога да спра. Не мога да спра да хваля Исус. Когато аз съм потъжен, когато аз съм слаб, аз знам, че имам сила в името Исус Христос. Почвам силно да се моля, издигам глас към вечността и небето над мен се отваря. Аз виждам трона на моя баща. Да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта, цялото небе ликува и приветства своя цар. С музика и шум от песни пълня с радост вечността и небето над мен се отваря. Аз виждам трона на моя баща. Да, Той е на трона, Исус е на трона. Той възкръсна от смъртта, цялото небе ликува и приветства своя цар. С музика и шум от песни пълня с радост вечността. Исус Христос е победител, Той е на трона.
за да изреве. Идва лъвът от Юда, за да изреве. Идва лъвът от Юда, за да изреве. Идва лъвът от Юда, за да изреве. Не мога да спра, не мога да спра да хваля Исус. Не мога да спра, не мога да спра, не мога да спра да хваля Исус. Te čustvinaves, je tu, je me, da hvali na седеле. Бог е тук сега, без съмнение. Бог е тук сега, аз чувствам го. Ето ти, ето аз, ще свирим за Господа. Я да чуеме, има ли лъвове? Ще ги стигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Ишуа Хамашия, лъвът от Юда. Аз ще хваля Твоето име, ще издигам Твоето име, аз ще хваля Твоето име, Ишуа Хамашия, лъвът от Юда. Осъден съм, аз на Тебе се надявам и на Теб се уповавам. Ще Ти хваля вечно, Тате, ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Ще издигам Твоето име, ще Те хвали вечно моята душа. Без Твоето слово изгубен съм, чрез Твоите думи свободен съм, чрез Твоята жертва изгубен съм.
в твоята воля спасена съм. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Ще те хваля вечно, Тате, ще издигам твоето име, ще те хвали вечно моята душа. Емануил, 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 ти си моя Бог. Емануил, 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 ти си моя Бог. Създал си ме да те хвалям, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Създал си ме да те хваля, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Емануил, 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 ти си моя Бог. Емануил, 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 ти си моя Бог. Кагилавас, Кагилавas, Kaslavinas, tu Tate Isuse, tu sian morodel, moro životos. Καγίλαβας, καγίλαβας του και Κασλαβίνας τούτα Ιησούσε Ρουσίαν μωρόδελ μόνο životos. Създал си ме, създал си ме, създал си ме. Създал си ме да те хвалям, създал си ме да те издигам, създал си ме да ти отдавам слава. Tu sanno drom, tu sanno drom, tu sanno drom, ta istina. Tu sanno drom, Tu sono drom, ta istina. ти си велик, Исус, ти си велик, ти си велик, свят достоен Бог. ти си велик, Исус, ти си велик, ти си велик, свят достоен Бог. всеки ден ти ме пазиш, всеки ден ти се грижиш. Аба, ти не ме оставяш. Всеки ден ти ме пазиш, всеки ден за мен да се грижиш. Аба, ти не ме оставяш. Аба, баща на любовта. Аба, баща на милостта. Винаги си ми помагал, никога не ме оставяш. Аба, аба, Тате. Аба, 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 баща на любовта. Аба, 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 баща на милостта. Винаги си ми помагал, никога не ме оставяш. Аба, аба, Тате.
цялата земя хвалите. Добре, искаме сега да помолим, ако има някой отвънка, да влизат вътре, да си заемат местата. Затова някой един да помогне. Ако има някой отвън, моля, извикайте ги вътре, че настъпи най-важната част. Добре. Има ли още? Няма. Ако има някой отвънка, заповядайте, защото наистина дойде време за благословението ли, даряването на абитуренката. Ти направо почваш. Вие сте че те се тръгват. Нашите братя от Емстетен, че утре са първа смяна, даже някои заминаха. Чакай, не видя. 100 евро. Бог да ги благослови. От Валето 100 евро. Анатолий и неговото семейство подаря 100 евро. Валентин също 100 евро. И Рангел 100 евро. Бог да ви благослови. Бъдете благословени и казва, че се радват, че бяхте част от това тържество. Ама това е изключение, само че те са първа смяна и трябва да пътуват за това, че ние сме си тук. Добре. Мирослав и Даниела и те подаря 100 евро. Бог да ги благослови. Ари, за вас е простено, защото сте на работа. Бъдете благословени. И така старшината, Бог да ни го благославя, и той има от сърце 100 евро с неговата съпруга. Бог да ви благослови, живи и здрави бъдете и благословени от Господа. Добре, надяваме се, че други няма пътуващи, няма да бързате, за да може да... Чакай, и ти ли тръгваш? И ви ли ще пътувате? Добре. Даката от Гладбах, тия казва, че са първа смяна и те просто трябва да си дадат подаръка, за да могат да пътуват. Братовчеда на чорбаджитката, Даката, пожелават да сте живи, здрави, благословени. 200 евро от Даката и неговата съпруга. И 100 евро от Златко и Заприна Николови. Бог да ги благослови. Поздрави от цялото семейство. Бъдете благословени. И вие бъдете благословени, здрави, живи и се радват, че наистина присъствахте и да направите наистина още по-радостно тържеството. Разбираме, че семейство Молови, те ще пътуват и затова и те бързат. Сестра Мария и нейното семейство 150 евро. Бог да ви благослови. Бъдете здрави и благословени. Разбираме, че отново има първи смяни утре. Това брат Райчо, Бог да го благослови с цялото му семейство. Сърце 100 евро. Бъдете благословени. Живи и здрави. Благодариме ви. Бъдете благословени и Бог да благослови пътя ви. На всички, които ще пътувате, Бог да ви благославя и да ви пази. Добре, надяваме се, че няма вече кой. Естествено ще започнем, скъпоценни брати и сестри, с семейството, с мама и тати и Симона. За това, че не знаем какво има, ще започнем от тях, за да може да подаряват подаръка
на отново най-благословената и красивата абитуренка. Бог да я благослови. Нека да я аплодираме отново, брати и сестри, и наистина да бъде слава на Бога наистина за нашите деца. Добре, даваме думата на майката, щастливата майка, вълнуващата майка, за това, че времето е за нея. Скъпо наше дете, не мога да повярвам, че дойде този ден. Това много малко момиче го виждам вече толкова голямо пред мене. Такава голяма принцеса. Искам да те поздравя, мамо. Официално честито завършване. Каквото и да кажа, мамо, ще е малко. Искам да кажа, че за пореден път се доказа, че можеш да се справиш, независимо от трудните ситуации и моменти, с които си се сблъскала през тия години. И за пореден път ни караш да се гордеем с теб. Защото ти си най-прекрасното умно дете, което Бог ни е подарил. Ти си благословена още от утробата ми, защото ти си спросен от моя Бог и няма как да не изкажа моите хиляди благодарности към Него за това, че точно ти си моя дъщеря. И ако виждаш сълзи сега в очите ми, това са сълзи от радост да видя моите прекрасни принцеси, толкова много пораснали. Благодаря на Бог за вас. Благославям те, Бог, винаги да царува в сърцето ти. Благославям те, Духът на Господа да те следва. Благославям те винаги да говориш с Господа и Той с теб. Винаги каквото и да искаш, първо да го поискаш от Господа, защото знаеш, че помощта ни е от Господа, радостта ни е в Господа и силата ни е в Господа. Имаш ли Него, имаш всичко, от което се нуждаеш. Благославям те в името на моя Бог, който е и твоя Бог. Това, което имам, това ти давам. А това е моя Бог Исус Христос. Защото моя Бог ти е подготвил по-добро бъдеще за тебе. По-добри мисли. Аз вече те предадох в Неговите ръце. Каквото и да вършиш от сега нататък, винаги се допитвай до Господа и до Божията воля за живота ти. Бъди силна и смела. Сбъдвай мечтите си, мамо. Смело напред. Тати и аз винаги сме с теб и ще те подкрепиме във всичко. Отново, мамо, честито завършване и искам да ти кажа, че ти си нашата гордост и много те обичаме. Кой каза? Това е най-щастливия момент наистина за едни родители, за това, че пожелавам на всички родители да изпитате тази радост. Наистина това е прекрасно. И знаете ли,
не че ми е сестра в плът и в дух, но искам да кажа, че наистина много се постараха. И наистина правят всичко това да виждаме от все сърце. И аз вярвам, че това е само едно начало. Затова, че Бог да ги благослови. Нека всички аплодисменти на Господа първо, наистина за това прекрасно семейство. Бог да ги благославя. Добре, започваме с този подарък първо, така ли? Всичко е вътре. Дани, голяма изненада е и искам да ти кажа. Затова вижте колко е важно. Искам да се обърна към всички вас. Особено към младежите. Винаги мечтайте за големи неща. И ги споделете първо с Бог и второ, естествено, с най-близкия ви. Защото наистина Бог е този, който ви обича. Добре, започваме с подаръка на Дани от нейното прекрасно благословено семейство. Може да е куче. Иска ли си куче? Котка? Внимай, може да има котка. Деца, 1, 2, 3. Мяу! Няма котка. За съжаление няма котка. Започваме. От това ли ще започнеш? Дани, избери си от кое ще започнеш първо. Това. Добре? Има изненада за това, че почвай. Нека да броиме. Кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Аз ти предлагам да започнеш с другото. Ще е по-интересно. Нека да остане долу обаче, че тук е вече една малка котка. Остави го долу и постепенно, лекичко ще почваш да дърпаш. Става ли? Нека вашите аплодисменти отново. Бая голяма котка е това. Браво! Това е наистина един прекрасен подарък от 2500 евро. И ще кажеш, ама откъде знаеш, бе? Аз ги направих. И Бог да благослови отново родителите. Бог да ги благослови Симо, Пепи и Симона. Сега, това ти е подаръка. Сега котката не можахме да я намерим. Това свърши. Добре? Тук има ли нещо? Чакай, нека да бъде така. Нека да има нещо малко. Да има. Трябва да има мелодия. Което вече искаш. Аз исках първо това да бъде. Затова, че от тебе зависи вече какво избираш. Втория подарък. Внимавай, котка си. О, някаква картичка, някакво пожелание. Нека да го отворим, да видим какво пожелание може би са написали прекрасните родители. И моля за внимание. Тук вече ще бъде. Показвай, показвай. Нека да видим каква изненада има тук. Отвори. Трябва да го отвориш и да го четеш и да видиш какво има. Това е един паспорт, виждаме. И един билет за Дубай. Това са прекрасните родители, които ти подаряват билет за Дубай и познайте с кой ще пътува. Амо те, амо! Те ще преживеят наистина една седмица в Дубай с този прекрасен подарък от родителите. Затова казвам, скъпоценни младежи, молете се и мечтайте и Бог сбъдва мечти! Нека го аплодираме! Бог да ги благослови! Браво! Аз мисля, че това е най-големия подарък. Защото това е мечтата на Дани. Браво! Как беше? Дубай, Дубай! Браво! И да видим другия билет. Билет ли?
Да видим третия подарък. Какво ще бъде? Вау! Това е злато. Бог да ги благослови. Не знам как се казва. Пендарки ли са? Колие ли е? Браво! Това е, предполагам, и с пръстен. Браво! Само, че с това няма да ходиш в Дубай. Ти по-скоро там ще донесеш. Булка, ти ще ходиш? Май разбираме, че и булката и камберо ще ходи. Няма, не. Така в кръга на шегата. Добре. Значи страхотни подаръци. Браво. Значи 2500 евро. С тях ли ще ходиш в Дубай? Браво. По принцип, как се казва това? Гърлица. Браво, нека да ги аплодираме. Браво. Това ако не е изненада, Дани, това е най-голямата изненада за Дубай. Браво! Ще преживее една седмица в Дубай. Бог да благослови отново родителите Симо, Пепи и Симона и най-вече неки Дания Битуренката. Бог да ги благославя. Бог да им дава наистина всички желания да бъдат надмени според богатството на Исус Христос. Браво! Бог да ви благослови. Има ли още? Пръстените ще слагате ли? Не, пръстените. Браво, браво. Бъдете здрави, живи, благословени и все така да зарадвате децата си. Бог да ви благослови и да ви дава по просено сърцата ви. Добре? Нека отново вашите аплодисменти, нека да дадем славата на Господа за прекрасните родители и наистина за Дани и Симона. Как се чувстваш? Обаче вижте какво сега. Тя мисли за вече за Дубай. Въобще не е тука. Амо! Кога тръгвате? Добре, браво. Друго има ли? Да ги сваляме? Добре. Добре. Сега дойде време да поканиме, внимание, дойде време да поканиме европейските родители и това е Дани и Дими. Ама не моите деца, това е нашите родители. Баба Данча, Бог да я благослови, Дани и нашия татко Димитър. Дими, заповядайте. Вие сте за това, че да видим бабата какво има от сърце. Баба Дани, дедо Дими, Димитър. Майко, искаш ли? Знам, че се вълнуваш. Искаш ли да кажеш нещо? Пепи и Симо, честито ви радост, бъдете благословени. Както вие се радвате, така и аз се радвам заедно с вас. Тъй като нашата принцеса Дани, ние се обичаме много, която е именачка и на мене носи моето име, и аз се обичам. Дани, честито ти бабо завършване. Бъди ни все така, щастлива, борбена, усмихната. Желая ти много здраве, много щастие, много успехи и успешна навсякъде и във всичко. Най-доброто от Господа. Знай, че с дедомите много те обичкаме. Честито ти, принцесо! И от татко ни честито казва да са живи, здрави, благословени. И ето го подаръка. И отново гледаме, че е злато, отново някаква гърлица с пръстен. Бог да ги благослови, живи, здрави и все така да имате да купувате и да подарявате.
Бъдете ни благословени, живи и здрави и до дълбока старост да бъдем заедно. Скромен подарък от баби и от дедо, един златен оланец и с един пръстен. Много здраве, много щастие, много любов и много късмет. Пожелавам ти щастие и усмивки. Заповядай, бъди жива и здрава и много благословена. 20 евро за водещия. Ако не знаете, той е моя първороден плътски син и пастор Марин Кривоносов. Водещия, заповядай. Сега разбрахте ли, че наследих нещо от мама? Добре, Бог да й благослови. Между другото, знаете ли, вижте майката какво ме посети сутринта. Не сутринта, на обяд. Отидох там да приготвяме нещата и каза: сине, честит празник. Винаги вижте на една майка, няма значение годините, винаги сме си деца на една майка. Затова, че искам да честитя на всички дечица празника и дойде време да честитя и на моя син и на моята дъщеря. Честит ви празник, тати! Бъдете благословени и здрави. Да ме посети майка и аз да почеститя. Добре. И дойде време дядото да каже една-две думи. Каза: живи, здрави, благословени. Искате ли на украсата да са снимките ли? Да. На украсата. На украсата, извинявай, да ходите да се снимате. Добре. Да, само да свърши тук снимката. Добре. Добре, извиняват се семейството на пастор Емил, че трябва да тръгват, за това, че ще ги поканиме. Пастор Емил с неговата съпруга, пастор Катя, Бог да ги благослови, че и те трябва да тръгват, че са на работа, за това, че пасторе, заповядай. Пастор Емил от сърце, 100 евро, Бог да ви благослови. Няколко думи да благословиш. Искаш ли да кажеш нещо, брат? Емо, искаш ли да кажеш нещо? Чакай Амет да дойде дъщеря им. Добре, Бог да ви благослови, благодариме ви, бъдете благословени и Бог да ви пази. Добре, разбираме, че някои трябва да си тръгат. Бойчо и Даниела да заповядат. Бог да ви благослови, заповядайте. Бойчо и Даниела, 200 евро. Бог да ги благославя, бъдете здрави и благословени от Господа. Една снимка. Къде са децата? Танчо, елате за снимка. А Съни къде? Съни, ако ни чуваш, ела. Абе, много с първи смяни станахте. Ама ето идват. Денис и Анигюл. Денис и Анигюл, сърце 150 евро. Бог да ги благослови. Бъдете здрави и благословени и живи.
Добре, дойде време още за едни хора, които са утре първа смяна и това е пастор Мери. И естествено аз и моето семейство, затова че искам да кана моите деца, моето семейство. Дойде нашия ред, затова че заповядайте. Дани, Дими, честита ви радост, скъпо семейство, бъдете благословени, здрави, живи и винаги бъдете това, което сте, така опора на вашите прекрасни деца и винаги наистина ги наставлявайте, докато може и да бъдат в пътя на Господа, както до сега. Честито отново, честито Дани и на тебе, чедо, бъди благословена и винаги бъди това, което си, никога не се променяй и винаги следвай Господа, докато дойде Той. Успееш ли това да го направиш, ти го знаеш, че наистина те следва благословения. Амин. Бъдете благословени. Дани, дойде момента да отпразнуваме и Твоето завършване. Бог да те благослови, пожелавам ти от сърце всяка твоя мечта да бъде сбъдната повече от очакването ти. Господ винаги да изправя пътеките ти прави, да те пази, да те закриля и да ти изпрати най-доброто от Господа за твоя път. Твоя спътник за твоя път вечен. Бог да те благослови с твоето прекрасно семейство. От моето семейство имаш... Чакай да видим. Ти ще броиш, нали? И така да видим пастор Мери какво ще поздравлява, драги зрители. Ще има зрители. Обръщай се само, че Мери казаха да се обръщаш натам. Обърни се към камерата. Така ми казват от оператората. 100 200 300 400 500 600 700 800 евро от сърце. Бъдете благословени, здрави. От Труми има 40 евро. Бог да не благослови, да живи и здрава. Едни бомбони мерси и два прекрасни букета. Бъдете благословени. Дими, искаш ли да кажеш нещо? Не? Добре. Ела една снимка, честито и от мен сега официално. Бъдете ми благословени, здрави, живи и все така борбени. Бъдете благословени и честито ви радост. И сега дойде време и за... От Гюсевер и нейния другар. Бог да ги благослови, 150 евро. Бог да ви благославя, живи и здрави бъдете.
снимка. И така дойде време на моя брат Ангел с семейството му и брата на сестра Пепи. Затова, че заповядайте Тулито, познати на всички Тулито, ама вече най-туло. Бог да ги благослови, заповядайте с Марин, неговата съпруга. Вие сте, заповядайте, имате ли нещо да... На първо място, Дани, ще ти пожелая да си ми жива и здрава, Бог да те пази, благославя през целият ти живот, винаги да го следваш, защото само Той никога няма да те разочарова. Винаги го следвай, пътя извърви, вярата опази и да знаеш, че винаги съм за теб като твой по-голям брат, съветник и много те обичам. Даничка, и аз искам, Войчо, да ти пожелая да си жив и здрава. Бог да те благослови, да бъдеш винаги така лъчезарна и винаги да ми бъдеш славост на мене. И да знаеш, че много, прекалено много те обичам, Войчо. Бъди благословена. Бъди винаги толкова прекрасен човек, сестричка моя. И аз много се радвам и те обичам с цялото си сърце. И когато успяваш, се радвам с цялото си сърце. И за това да успяваш винаги, както сега. Бъди благословена от Дан, скъпа Дани. Бъди благословена и радвай майка ти и баща ти. Да броим. Добре, броим 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. От Войчото Ангел и цялото му семейство. Бог да ги благослови. Тулито. Обаче има и нещо друго. Гледаме, че има и нещо друго. Изненада. Бог да благослови брат Ангел с цялото му семейство. Обаче Алисия и Марин имат и друг подарък. И това е спокойно. Гледаме едно наистина нежно хубаво ланче. Браво, честито. Бог да ви благослови. Живи, здрави бъдете и благословени от Господа. От Марин и Алисия едно нежно хубаво ланче. Една снимка, Тули. Една снимка, Бог да благослови брат ми Ангел и Войчото на бютюренката и брата на сестра Пепи и моя брат. Бог да ги благослови цялото им семейство и бъдете здрави, живи, благословени. Добре. Така, да приветстваме Войчо, Асен и Булката и малката Ивана. Бог да ги благослови, заповядайте. Асен Камберов с неговото прекрасно семейство. Булката Еми и Асенчо с малката Ивана. Бъдете благословени, заповядайте.
казват честито и благословени от Господа, бъдете живи и здрави. Бог да ви благослови, живи и здрави бъдете. Чантата от Дубай. Да се върнете. Обърни се малко булката, точно така. 200. Тук се започва с 200. 400. 500. 600. Ще влизат. 600 евро. Бъдете благословени, живи и здрави от Вуйчо Асен и неговото семейство. Една снимка. И сега вниманието на всички. Каниме другия брат на Вуйчото Асен и това е Амо Те Амо. Брата на Асен и Вуйчото на Бюторенката и наш брат. Заповядай, Амо Те Амо. От приятелите на сестра Пепи, Азис и Веска, 150 евро. Бъдете здрави, живи. Бог да ви благослови. Добре, то е втора смяна. Значи можеше да останете още малко. Добре, живи, здрави бъдете. Една снимка. Вуйчо, Амо Те Амо. Само като видите маратонките и трябва да се сетите за какво. Чакай, не бързай. 500. 500 евро от Амо Те Амо. Бог да го благослови. Живи и здрав бъди. Една снимка. Къде? Добре, дойде време и да поканиме пастор Иво и неговото семейство. Затова нека да ги аплодираме, Бог да ги благослови. Заповядайте. Къде е Ася? Чакай. Добре. Пастор Иво с неговото мило семейство. Честитат радостта и честитяват наистина празника. Живи и здрави, благословени. Натам гледаш и почваш да броиш. 100 евро. 200. 250. 300. 300 евро от пастор Иво, пастор Моли и неговото прекрасно семейство. Бог да ви благослови, живи и здрави. Една снимка. Рая, ходи напред една снимка, че до там. Браво, бъдете благословени. Добре, започнахме с пасторите и дойде време пастор Ангел от Херфорд. Бог да го благослови с неговата съпруга и нека Дария. Къде си? Заповядайте. Пастор Ангеле. Добре. Те казах тук.
100 евро от пастор Ангел и неговата съпруга и Дария, естествено. Бог да ви благослови, живи и здрави бъдете. Една снимка. Браво. Усмихнен джаз. Браво. Добре. И сега да посрещнем брат Георги, сестра Мима. Бог да ги благослови. Заповядайте, скъпо благословено семейство. Вие сте. Първо честитат празника, казват живи и здрави, от Бог благословени. И ето ти микрофона, брат ми. Първо ще дадеш подаръка, добре? 50, 100 и 200, 300 евро от брат Георги, сестра Мима. Бъдете благословени, брат ми. Живи и здрави. Брат ми Георги, искаш ли да кажеш нещо? Нека Бог да благослови това прекрасно семейство, Бог да благослови нашата Биторенка, пожелаваме и на попътен вятър, всички мечти да бъдат в реалност, да следва пътя на Господа и никой да не се отказва от мечтите си. Обичаме я много. Добре. Ей, чакай, кмета няма търпение. Добре, каниме брат Пепи, сестра Инджи. Бог да ги благослови, заповядайте. Искаш ли да кажеш нещо, Пеше, първо? Живи, здрави, благословени. Пожелава да са здрави, живи, благословени. Те дават 100 евро и 50, 150 евро. Бог да ви благослови, живи, здрави. Една снимка. Добре, да поканим сестра Емча. Бог да я благослови с сина й Йоан. Заповядайте. Не искаш, добре. От Емча 100 евро, 50, 150 евро. Емче и Гошката, Бог да ги благослови и най-вече Йоанчо. Бъдете здрави и благословени от Господа. Една снимка. Да се приготвят, ще поканиме брат Тони и сестра Вероника, че с детето дават зор за това, че брат Тони, къде си? Брат Тони с сестра Вероника, заповядайте. И ще продължим. Че те са... Добре. Заповядай. Искаш ли да кажеш нещо? От брат Пепи и сестрата Кузеви дават 150 евро дават. И от Наско и Ради също. И от мен и моето семейство даваме 100 евро на нашата сестра с едно послание. Благославям те, сестра ми, в името на Исус. Бог да бди от всичките ти страни. Да ходиш в пътя непорочно, да съградиш едно семейство чрез канарата, която Исус Христос. Бог да даде правилния партньор в живота ти и да бъдете в едно и да следвате Господа и да бъдем заедно на небесата. Бъдете благословени. Амин. Бъдете благословени и вие. Бог да ви благослови. Ето ти подаръка, Тони. Добре. Една снимка.
Добре, да се приготви брат Данчо, Стравила. Бог да ги благослови, заповядайте. С тяхния прекрасен син Наско. Наско, заповядайте. С твоята съпруга. С татко, мама, заповядайте. Сестра Вила и Данчо подаряват 100, 200, 300 евро. Бог да ви благослови, вземете си подаръка, заповядай и една снимка. 300 евро, Бог да ги благослови. Моите родители 100 евро. Бог да ги благослови. 100 евро от родителите. Бог да ги благославя. Добре, една снимка и да се приготви Камен каза после. Да се приготви Краси и Сара. Така ми казват, за това, че заповядайте. Бог да ви благослови. Прекрасно семейство, брат Краси и сестра Сара, които наистина много се раздадоха, наистина помагаха. Не че само и те, но всички. Затова благодарим и на всички ви, които бяхте част и се включихте да наистина да помагате. Бъдете благословени. Брат Краси, неговото семейство. Сара, айдете. $50 евро, 100, 150, 200, 250, 300. Бог да благослови брат ми с цялото семейство. Брат Краси и семейството му 300 евро подаряват на битуренката Дани. С пожелание с живи, здрави и благословени. Стана ли нещо? И Гошо само и после вие. Става? Добре, да се приготвят. Гошко, заповядай, брат ми, с твоята съпруга. Бъдете благословени. И майстрото ще го ставим за последно. Последен. Дали искаш предпоследен? Добре. Брат Гошката и неговата съпруга, заповядайте. Искаш ли да кажеш нещо? Не. Здрави и живи, благословени. Добре. 200 евро от брата, Бог да го благослови, Гошки, неговата съпруга. Бъдете благословени, една снимка. И да се приготвят. И ето го е. Нашия благословен брат с цялото му семейство, брат Камен и Шанел. Бог да ги благослови. Добре дошли. Линет, заповядай. Айде и ти. Искаш ли да кажеш нещо? Искам да кажа на Дани, че много я обичаме всички. Тя е любимата на Давид. Това е любимата кака на Давид. Давид, ела. Ето това е. Кажи, Дани, обичам те. Дани, обичам те. Браво! Супер! Това е най-хубавото пожелание. Да кажа, че някой те обича. Браво! Добре, брат Камен, сестра Шанел, 100 евро, 200 евро. С пожелание да са живи и здрави и благословени от Господа. Бъдете живи и здрави и вие благословени. Ето ви подаръка.
И Симона също ни е любимата. Симона, обичам те. Давид, айде. И да поканиме майстрото, което е в църква Елохим, брат Рашко и сестра Сибел. Бог да ги благослови, заповядайте. Вие сте? Искаш ли да кажеш нещо? Не. Бог да ги благослови изобилно, живи, здрави и от Рашко и Сибел 150 евро. Бъдете благословени. Бог да ви благослови наистина и живи, здрави. Една снимка. Подарък. И остана да поканим Гогата с цялото му семейство, за това, че, брат ми, заповядайте, бъдете благословени и Бог да ви благослови за това търпене, че останахте до край и знам, че Бог ще ви го зачита. Затова заповядай, брат ми, с твоето хубаво, благословено, голямо семейство. Да са здрави, живи и благословени, нали така? Браво! Бог да ви благослови. €100, 200, 300 евро от Гогата. Бог да го благослови с цялото му семейство. И Вероника 100 евро. Бог да ги благослови. Бъдете здрави и благословени. И една снимка. Бързо там при мамата снимка. Да не сме пропуснали някой, после да се сърди някой. Пропуснахме ли някой? Ще ме снимаш ли? Добре. Младежи. Скъпоценни младежи, ако имате нещо от вас, заповядайте, времето е ваше. Дали ще поздравите абитуренката? Имате ли нещо, някаква програма за това, че заповядайте? От Еремихан, колко? 100 евро от Еремихан. С пожелание здрави, живи и благословени. Дани, пожелавам ти много успех и бъди благословена. Добре. 250 евро от младежите. Бог да ни ги благослови. Браво! Живи, здрави, ви пожелаваме все така да бъдете активни за Господа. Добре, Бог да ви благославя. Една снимка. Ама, да. Ти си сама. Нека и Роза да си подаде подарък и ще си направите една обща снимка. От Роза имаш 50 евро с пожелание много благословена и успешна. Бъдете благословени. Добре? Всички една снимка, младежи. Ася.
четлите, боса. Фърляте четлите, ако се наложи. Нека един танц, с което може би ще се завърши, за това, че младежи вие сте! 8, 9, 10, 11, 12! Вие сте на Данцига? Давай! Който играе най-добре с абитуренката, ще има подарък. За това, че нека да видим сега кой ще изиграе най-хубавия танц с абитуренката, която е Дани Илиева. За сега гледайте, журито ще бъдете вие, публиката. За това, че гледате кой ще играе най-добре с абитуренката. За сега Асия води, но да видим след Асия кой ще се включи и внимавайте, защото ще има награди. Обаче абитуренката най-много играе. Тя ще има обаче награда. Давай! Добре, да видим следващата, коя ще бъде. Айде! Пастор Иво да видим какво ще направи. Опа! Добре. О, пастор Иво... Не. Пастор Иво ни взима наградата обаче. Добре. Обаче гледаме, че пастор Ангел оттам се включва. Много добре. Давай. О! Ветедановци! Давай други да видим кой ще бъде. Нека да видим и брат Камен как ще се включи. Добре. За сега 3 точки. 5, 10. Кой е следващия? Давайте. Хващайте абитуренката и почвайте. Ти си извор мой, от тебе пия аз. Ти си вечната жива вода в сърцето ми. Ти си извор мой, от тебе пия аз. Ти си вечната жива вода в сърцето ми. Всеки ден аз ще пия от теб. Ти ще си живота в мен. И чрез теб ще живея аз. Ти си живата вода. Всеки ден аз ще пия от теб. Ти ще си живота в мен. И чрез теб ще живея аз. Ти си живата вода. Прелест моя си, в теб се взирам аз. Идваш ти
от вечността. Прелест моя си, в теб се взирам аз, пълен с красота, идваш ти от вечността. Всеки ден аз ще пия от теб, ти ще си живота в мен. И чрез теб ще живея аз, ти си живата вода. Всеки ден аз ще пия от теб, ти ще си живота в мен. И чрез теб ще живея аз, ти си живата вода. Ande devles curat, si amen sila. Ande devles curat, si amen milost. Ande devles curat, si amen sastive. Ande devles curat. От Вила и Севгин 150 евро. Деха в мене влез, деха ме даде. Деха в мене влез, деха ме даде. В Божията кръв имаме сила, в Божията кръв имаме милост, в Божията кръв имаме изцеление. В Божията кръв имаме сила, в Божията кръв имаме милост, в Божията кръв имаме изцеление. Дехав, ме да влез, дехав, ме даде. Дехав, ме да влез, дехав, ме даде. Обичам моя Бог, обичам моя Бог, обичам моя Бог, обичам моя Бог. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ando svetos, si nas valive, ando svetos, si butro i ve, ando svetos, si nas valive, ando svetos, si sakani ve. Ando Isus na najčorive, ando Isus na najroive, ando Isus na najnasvalive, ando Isus, Isus asalošalive. Isiame životos, kajdi ja sam eno Isus, na najnasvalive, asalošalive. Isiame životos, kajdi ja sam eno Isus, na najnasvalive, asalošalive. O dușmanii, s-o casiți nou. O dușmanii, buța cu mingat, cai cu Hristos, lăsă de un pomenigas, te odel și vine la nevogeste. Cum casiți nou, o dușmanii, buța cu pindeas, cai cu Hristos, odel pobedindeas, odel și vinel, ande amende. Isiame životom, samo životom, kajdi ja sam eno Isus, na najnasvali pe.
nasvali pe Asalo shali pe La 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 Hey la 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 Hey hey la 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 Hey la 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 Hey hey la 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 Hey la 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 Hey la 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 Insieme životo, insieme životo Kaj ti ja sam eno Isus Na nas svali pe A samo šali pe Insieme životo Samo životo Kaj ti ja sam eno Isus Na nas svali pe Shali pe Insieme životo Kaj ti ja sam eno Isus Na nas svali pe A samo šali pe Insieme životo Kaj ti ja sam eno Isus Na nas svali pe Shalive нужда пари, тебе навлезке мовоги. Ангалодел ме авава, леске ме вакера, и си има нужда пари, тебе навлезке мовоги. И си има нужда пари, тебе навлезке мовоги. Angalodel me avava, leske me pena, leske milost te uvelman, averna mangava. Angalodel me avava, leske me pena, leske milost te uvelman, averna mangava. Тери милост и бари, тери любов си чужи, само тук е килава, второ Аллах ме базда. Тери любов си бари, тери милост си чужи, само тук е килава, второ Аллах ме базда. Само тук е килава, второ Аллах ме базда. Angalodel me avava, leske me pena, leske milost te uvelman, averna mangava.